Ще следваме старото даскало Васил Левски. Ето сега скачваме по стълбите нагоре. Няма, че няма се показваш на прозореца. Ето тук има стар маркер, или пастел, не знам какво е това. Не ме интересува. Ето вижте какво пише тук. БКП. Ръководител и вдъхновител на нашите победи. Сега вижте тук, внимавайте, защото ако такова му паднете, ето аз в тази стая вече съм бил. Няма нищо, ако искате даже ще дойда. Ето тук да ви снимам през прозореца как се вижда. Ето през прозореца гледката. Тук има много счупени стъкла и разлутен от тавана. Хайде натам, приятел мой. Още една топка. Аз вече намерих една и си я взех за нас. Взех си една топчица за нас и че не ми пука на кое. Сега тук има стъклена бутилка Queens и тя не е от доста време, тя е доста новичка. Тук идват хора да... Тук доста хора идват. Ето тук има... Тук има някакво бирце. Ето тук има някакви жички. Ето тук така. Хайде спътниха към тавата. Тук е било някаква класна стая, не знам по какво. Но има чино. Ето. Експедиционен отряд. Ето да го видите. Няма нищо. Ето тук има на Васил Левски. Ето вижте. Дело. Вижте, тук има дело. Искате ли да го... сега ще го ви покажа. Има някаква бележка. Ето, ако искате да се я прочетете. Това дело е празно. Искаш ли да влезаме или искаш и на третия? Как искаш? Ето има и чашка. Дай на третия, защото не знам дали искаш да те снимам. Ето хора, и това е от втория етаж. На първия няма много интересно. Там са всички стари членове, през затворят училището са ги смъкнали. И това е. Ако искате втора част да се качим на третия, дайте лайк на клипа и се абонирайте за канала.